Между прочим, тук има водопроводна станция. Тук ли е прасето? Къде бе? Къде бе? Стига. Нейната кола няма кои спирачки. Стига. Няма сянка, бе. Ето тук дай назаден, Марта. Не, ама не спирай тук, защото има път. Ще взема някой да има кола тук случайно. Е с това кола да не? Туем, екстра сме си така. Много готино.